При този тест ще бъде тествано засичането на монета 18,5 мм и по-точно 10 стотинки от 1999 година, които са с диаметър 18,5 мм на дълбочина 26 см в земята. За целта сме издълбали дупка. Вземаме метал детектор Bristol LC48, който е предварително балансиран. Тестваме, че и дупката и копчината земя, с която ще точно с която ще запълним, са чисти. Временно изключваме метал детектора. Вземаме монетата и я поставяме в така издълбатата дупка. Казахме, че монетата ще бъде поставена на дълбочина около 26 см. Виждаме, че дълбочината е 26 см, като в долната част на линейката има дори 5 мм преди нулата. Около 5 мм преди нулата поставяме монетата с диаметър 18,5 мм на дълбочина 26 см. Запълваме току-що спаната дупка с помощта на тези пата. Почвата тук е с малко над средната степен на минерализация. Тоест северо-до средната минерализация почва. Дупката. Вземаме метал детектора, за да довършим теста. Включваме го в режим на пълна дискриминация, ръчен земен баланс, който е предварително настроен. Разход е на ниво около 5,1. Т.е. режим без звуков трак. Виждаме, че уредът е балансиран. Включваме теста. Увеличаваме звука. Увеличим малко прага. Виждаме как метал детектор Bristol LC48 хваща 10 стотинки на дълбочина 26 см и около 3 см над земята. Режим на пълна дискриминация. С дълбочината в земята е 26 см, над земята има около още 3 см. Можем да прага. Метал детектора. Хваща като твърд цветен сигнал. 10 стотинки.
по-голямо удобство ще остане фотоапарата, т.е. камерата. Всъщност на тази снимка камерата е оставена, за да може да по-лесно да движи модела. Виждаме твърд цветен сигнал в тези 10 стотинки на дълбочина 26,5 см. Много демонстрираме настройките на метал-детектора. Той е балансиран към земята. Виждаме текущите настройки, като с помощта на някои железни обекти ще демонстрираме, че уредът е режим на дискриминация. Напред с желязно средо. Виждаме, че уредът не реагира. Силно корозирали железни клещи и амаринка с стъкни. Покритие вероятно силно корозирано, много силно корозирано. Така демонстрираме, че уредът е в режим на дискриминация. Изключваме дискриминацията. Виждаме черен сигнал за това желязно средо. Изключваме дискриминацията. Като се отхвърля дори и на 50% дискриминация. Така, изключваме уреда, за да изкопаем заровената цел, която е монета 26,5 мм. Средото го отстраняваме. Започваме да вадим монетата. Включваме металдетектора и проверяваме дали сме извадили монетата. Виждаме, че монетата е в дупката и дупката е празна. Желязо вероятно. Ще посъберем малко тази копчина. Няма някакво желязо.
трябва да открием монетата. Ето е самата монета. Което открихме на дълбочина 26,5 или около 26 см, да го кажем, в земята. С метал детектор близо 48.